Здравейте отново! Тук що пробвах спринцовката, но сега ще пробвам ето това яйце на Angry Birds. Извиняйте, не яйце, а нещо като желирано топче. Ели също е тук, я помахай. Да, тя просто няма да пробва. Абонирайте се за канала ми. Елена на английски със синьо сърце след това. Ама главна буква ли е Елена или? Кажи. С главна буква Елена, а другите малки. Да. Ето тя не последва. Отвори го. Angry Birds е само отвънка, иначе е бяло. Сега ще го пробваме и ще ви покажа вътре течността. Явно е доста дебело. Майкаш. Течността е червена. Уникално е. Най-вкусното нещо на света. Може също така и вие, ако го намерите в някои магазини, ето така изглежда, има на различните герои от Angry Birds. Приличат на тези Ели, тук малко ми помага. Желираните очи. Да. А на какво има вкус сокчето вътре? Ами, или на ягода, или на малина. Едно от двете, но не съм много сигурна на какво. Имам чувство, че двете в едно. Да, ето така изглеждат, има на различните герои от Angry Birds. И да, абонирайте се за моя канал и за още такива видеа, лайкнете видеото, спраскайте го този лайк направо. И за нейния канал, тя вече си го рекламира. Чао! Пишете коментар. Да, Ели тук ми подсказва отново, вика, кажи им да пишете коментар какво да пробваш. Да, пишете коментар какво да пробвам. Чао!